каза, че тя ги ползва и че са хубави. Обаче са малко, mm-hmm. са по-малко от уния. И става по-малин табанич. Утре е задушница. За задушница се прави баница, така ли? Прави се баничка, прави се бобец, прави се... готви се... Тя върнка. Баничето ми се обърна. Mm-hmm. Търсила ли си ме? Ако не съм те търсила. Ами тук ми показва, че си ме търсила. Реко, не мога ти показва, ама е стара, mm-hmm. сигурно не съм ти търсила. И казва, че ще готви. Ще готви с рис. Ще готви с картофи. А баница ще прави ли? Баница ще направи. Ама каза ли каква? Не съм я питала. А, стиква. Каза. Mm-hmm. Каза тя. Не съм я питала, но тя ми каза. Да, ще прави баница с стиква. А ти ще правиш? А, с сирене. С сирене, ама гледам и някакви други неща си приготвила. А, аз и половината я слагам с зеленко, другата половинка само с сиренце. Mm-hmm. Сега това го намазвам с малко мазнинка. Аз май ти казвах един път как искат да я разлиства. Да, казваме. Ама аз сега трябва да я разлиствам. Ще си я правя, както си я правя. Сега, в яйцата лягат, само че избързах с киселото млеко. В киселото млеко слагам содичка. Така е знам, равна лъжичка. Содичка. Mm-hmm. И в содичката слагам малко оцет да шумне и да не мерише на сода. Къде я служих? Не видях къде я служих. Къде си аз? Къде си ло? Те ме шумва. А за задушница някога какви баници са правили? Ну, същите са сиренце, с тиква. Кой каквато си реши? Така, не може да ми шумне сода. Това е положението. Избързах с млекото, трябваше да го... И слагам сиренцето вътре. Но око, слагам всичко. Слагам половината сиренце го слагам вътре, а другата половинка после като го намажа. Така, защото иначе се загубва сиренцето, като го натураш всичкото вътре. Тук има кисело млекце, олио, 3 яйца, 3 лъжици олио и 3 лъжици кисело млекце и това е, и содичка. Всичко по 3. Еми по 3, те са ми малки, малко са ми корите. Сега го наръсвам, както си всичко заедно слагам. Некои го слагат по-отделно, разбира се, но аз го слагам всичко заедно. Така съм се свикнала. Mm-hmm. Не знаеш, навик като си имаш... Тук като идваха едни англичани, имаше... Знаеш ли му името? Знам го, да. Да, той първи баница един път. И каза, че като сипваш всичко това, както го прави... Аз и той каза, че така го прави и го направи. И го размазвам, понеже аз не го размазвам. А той го размазваше. Е така, това е на... Как бе името, бе? Кажи го. Ще ти кажа. Е, и аз като ще ти кажа. Той редовно идваше. Тая година, миналата не е идвала, тая година не е имало. Така, сиренце го слагам, защото... Нямаше гости по обясними причини. Е, да, имаше... А, че го сложа и от тази джаджа. Аз слагам так, какво е? Половината я слагам с зеленко, кой обича, но на всички. Не винаги слагам, защото не всеки обича зелено. Един ден дойде Лозанкин и аз съм направила такава баничка с зеленко. Той, какво е това? Баница с астрева ми е. А какво е зеленкото? Зеленото е цвекло. Ама не цвекло такова, къде я с глави прави, а си е само за листя. Сега я навивам, като има вътре абсолютно всичко и не я налагам, а е така я слагам. Не я завивам, както нали, на средата едно време увивам, па покрай нея. Сега гледам да ми е лесно. А едно време корите си ги точехте, нали? О, тая маса като сложа.
питката, нали, питка е такова, и като я поседи малко да се отпусне, и като я разточа, ставаше домашна базица. Сега с готови кори е по-лесно. И ме е по-лошо, да ти кажа. А какво замесвахте за, за тестото соли, на... Само соли вода за такава теглена. Правила съм и с мая, обаче с маята като набухне, тя е като бюрек, като... Как да ти го кажа? Не е като тая баница, тя да е по-различна от теглената. Mm-hmm. А за теглената, брашното и брашното вода? Брашното и сол. Сол и брашно и вода. А втасват ли това тесто? Не. Поседи малко да се отпусне. Да, поседи. С какви различни плънки правиш, Лелю Пенке баници? Аз не съм голям майстор, няма да се хвала. С трева и с, само с сирене и с тиква. И това е. А едно време майка ти, баба ти... Е, те, аз от тях съм минала тия. Да, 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 ма каква, като плънка, какво слагаха? Сирене и яйца или такова. Какво и... Не е нещо. Всичко си е старо, като, като моята, моята и оня черния. И неговата беше същата, като моята. Така че... Няма голема разлика в баниците. Баницата е различна, е с налагана, навивана, mm-hmm. с домашни печени кори и с купени. По две гледам слагаш, два листа навиваш. Да, по два. Е, те са толкова тънки. Mm-hmm. Може иначе. Едно е много тънко, просто не mm-hmm. може да стане. По какви поводи правехте някога баници? Освен така, всеки ден да си... В смисъл, баницата дали за някакви поводи по-така празнични? Еми, гости да ти дойдат преди баничка и посрещаш. За добри дни, така, когато са празници, правим баници. Ще ти дойдат децата, ще ти дойдат гости, ще направиш баница, защото баницата я имат за нещо, пък я нямам за нищо. Аз не обичам баница. Не обичаш? Не, аз не обичам. И като направя оня ден, миналата неделя, ще дойдат на Емил децата и аз направих, като ще дойдат и малките, и големи, и да има. И те не дойдоха. И аз му ли отдадах. Викам, да дойдеш да вземеш баницата, да не едат мачките, че ще се поразат толкова баница. И той дойде, аз му дадах баничка. Бех готвила ориз с месце и него му натурах му едно пирче. И... Ти помниш ли кога си направила сама твоята първа баница? Аз си правя на редовно. Не, като млада още, на някога. Като млада си правеха, да ти кажа, че старите майка ми се кърва, ми правеше се кърва, ми беше голема майсторка. Майка правеше, има беше добра готвачка. Хубаво готвеше, кой идеше, пак му се иде. Това не правя вкусно. А пък... И ти, какво след като спряха свекърва ти, майка ти да правят ли, почна да правиш или... Те се свърши корите. За две корите. Едно време, като идеме при моята майка, ние не знаеш. Ние са по тъй неделя, като сме си дошли. Mm-hmm. Малко са ми корите. Нема ми, ще ми остане това. Трябваше повече да слагам. И като идеме, имам вика. Баба ката, защо вече ни не прави това, не ни прави онова, тя много готвеше и винаги хранеше прасе и много хубаво слагаше, месото по-хубаво от нас го правеше. И
Той ме пита, защо мамката вече? Не знам, не ми е казала. А тя вече не може, затова не го правите. И майка му. И тя така до едно време правеха, после вече не могат сигурно и не правят. Защо кай не прави? И сигурно не може за това. И тогава започна ти. Аз вече съм гледала от тех какво правят. Те и аз го правят. Ама ти си работила, нали сте работили и двамата с Чичо Иван като готвач? Аз съм била като готвач, но никога баници не сме правили в менютата. Никога? Не. Готвили сме манджи. Манджи с казани. А, така. Аз съм работила... Аптечно управление съм работила 4 години. Една година съм работила в Александровата болница. 3 години съм работила на Витоша, на почивния дом на летците. Беше, после... Но тогава беше на летците. 3 години там съм работила. И после вече 17 години съм работила в милицията. И никога не се наложи да направиш баница. Не се налагало, защото ние това беше на ресторански начала, на столовете, на всекъде беха така. Mm-hmm. И готвиш като в ресторант, като отидеш да си, каквото искаш, това си вземеш, избереш си, не е да те задължават каквото са сготвили, а каквото си харесаш. Това си вземеш. Да, така с... Аз не съм... Твоите учи... деца правят ли баница? Учила ли си ги? Не. Дъщеря ми и се и не готви дори. Тя има повече готово или ще сготви едно за много пъти. Така беше тая тук на Мариан майка му, къде е пилетата гледах. Тя ми викаше, защо готвиш всеки ден или през ден? Като не готвиш една голема тава, до да има от нея не готви. Почивай си. И аз не съм и приела това, защото имам не капризен. Не искаше, като е старо, не яде. Дето викаше, Коли братовчет му, като го вземе, а го бута, той се дразнеше от това. Че ял два пъти и вече не му харесва и го бутне чинията и не яде. Той вика, защо вика го прави това така, като че да пусна фурната, ми се не вижда. Не викам, нека прави какво ще е, що му така трябва. Я напълнила, нали, мачките ми влизат и аз всичко прибирам да е прибрано. И сега ми е пълна. А внуците имат ли интерес към готвене? Внучката, правнучката, не. Внучките не обичат нито готвят, нито правят кой знае какво. А правнучката, като и да иска да меси нещо сладичко. И аз това го слагам отгоре сега, какво да го правя, освен да го намеса в корите. А ядат ли баница? Обичат ли баница? О, да, ядат. Всичките ядат баничка, като направа ядат. Много малко, като дойде. Бабо, айде да направим нещо. Но не е малка вече, тя е 15 години. Правнучката ми. Тя порасна. Ето кога ще научиш да прави баници? Ако е тук, ще се научи, защото то обича и присъства. Когато другите не. Например, внучката, майка ѝ, тя и дай да чете, тя е адвокат. Дай книга, дай... такива неща. Не, това не го правя така. А сега го правя, защото ми е останало. Иначе ми влиза в другите кори. Ама тия са малки третини. Еми творчество. То това е готвене. То е творчество. Така. И... Винаги е различно. Различно. Те гледай какво много ми остана. Не трябваше да...
Да, така, но това е положението. Тя ще е уникална, тази баница. Добре. Видиш ли старостта какво значи? Извадих и сурната, но не я пуснах. Видиш ли забавено мислене? Вие мислите, дъщеря ми е като тебе. Тя мисли, че аз го мога, ама не го правя. Ама то не е така. Ето, виждаш, че дойдох да пусна формата. Обаче не я пуснах. Тя да не загорява. Но сега не е по правила, но така ще бъде. Да знаеш, че не е правила. Правилото не е същото. Може масълце да се сложи. И вътре, и отвънка. Аз имам, но не се досетих. Може да се сложи. Така. Така. Сега малко да се загрее фурната. И ще я сложим. Печа я 25-30 минути толкова.